Изборите и във Варна са натоварени с допълнителен заряд заради острите критики, които кандидатите там отправят един към друг. Сега от морската столица на живо ще включим кандидата за кмет на БСП Павел Раличков. Здравейте, господин Раличков. Направо към първия ми въпрос. Защо искате да станете кмет на Варна и кой е основният ви опонент? Здравейте, господин Огнянов, на вас и на вашите зрители. Накратко, искам да стана кмет на Варна, за да изчистя града от корупцията, задкулисието и икономическите обвързаности. Що се отнася до нашия основен опонент, мога да кажа, че това е апатията. И ще припомня само, че на последните местни избори кмета Иван Портних беше избран с, забележете, активност от едва 28%. Това е най-големият проблем на Варна и силно се надявам този път тенденцията да е различна, защото само една висока избирателна активност може да пребори това, което се случва в града. Всички знаем за какво говоря. И само още нещо да допълня. Само преди няколко месеца ППДБ излъгаха не кой да е, а собствените си избиратели, като се коалираха с ГЕРБ и с ДПС. И искам да попитам от вашия ефир, това ли искат да предложат на варненци? Защото според нас да замениш едни икономически зависимости с други не води до никаква промяна. Всъщност това не прави различни. Ние предлагаме цялостно различна визия за този град, цялостно различна концепция. Абе, като слушам Благомир Коцев как атакува Иван Портних, никак не ми изглеждат приятелски взаимоотношенията между кандидата на ГЕРБ и на Продължаваме промяната Демократична България, поне на варненска почва, но да ви питам вас, ако бъдете избран за кмет на общината, обещавате пълна ревизия на общинските предприятия и фирми. Какво очаквате да откриете в тази ревизия? Първо, ние ще направим пълна ревизия на всички договори и концесии, в това число, разбира се, и на общинските предприятия. И като заговорихме за общински предприятия, ще дам за пример само градски транспорт, където в момента той е с 10 милиона загуба. Ще спомена и пазари. Апропо предприятия, които по времето, когато ние управлявахме града, т.е. преди 10 години, бяха дори на печалба. А що се отнася до строителството на пътища, извозването на битовите отпадъци, това ще бъдат първите общински предприятия, които ние ще създадем след встъпването си в длъжност, защото смятаме, че по тези две пера изтичат най-много от средствата на варненци. Казвате, че ще проверявате и концесиите. Всъщност, за кои концесии имате предвид и смятате ли да предприемете юридически стъпки за тяхното разваляне? Ще направим ревизия на всички концесии, защото сме сигурни, че в голяма част от тях има нередности. Разбира се, ако такива нередности бъдат открити, естествено, че ще стигнем до съдебно решение на тези проблеми. А коя концесия бихте прекратили? Ето така конкретен въпрос и конкретен отговор да получа. Да, директно отговарям. Директно прекратяваме концесията за извозването на битовите отпадъци и по възможност, макар че знаем, че там ще бъде много трудно, концесиите за строителството на пътища, защото, пак казвам, там изтичат най-много от средствата на варненци. Добре, варненската организация на БСП не акумулира особено доверие на национални парламентарни избори. Кое ви кара да смятате, че вие ще спечелите гласа на морската столица? Ако погледнете нашите кандидати за кметове и кандидатите ни за общински съветници, ще видите, че огромна част от тях, на практика почти всички, сме нови лица, което означава, че БСП е в процес на промяна. И тук искам само да припомня, че по последните проучвания се вижда ясно, че коалиция БСП за България увеличава, а според някои проучвания дори удвоява своята електорална подкрепа от началото на кампанията, което е ясен знак, че вървим в правилната посока. Кой е? Аз този въпрос задавах и на Благомир Коцев, и на Иван Портних, когато участваха в предаването. Кой е на изборите във Варна? Защото и за абсолютно всички формации във Варна се чуват и вървят едни слухове за връзки с конкретни фирми, с конкретни бизнесмени. Кой е, господин Раличков? Сега аз няма да влизам в подробности относно останалите кандидати. Аз ще насоча вашето внимание отново върху нашата листа и нашите кандидати за кметове. Ние сме честни хора, които изкарват прехраната си с труд от ранни зори до късни вечери.
Ние в нашите листи нямаме милионери, нямаме крупни магнати, строителни или каквито и да било други. И казвам това не защото да си богат е порок, но в крайна сметка богатият човек не може да защитава интересите на обикновения гражданин, просто защото той не ги познава. Ние сме обикновени варненци, които знаем проблемите на града и най-важното знаем как да ги решим. Добре, в програмата си залагате на големи инфраструктурни проекти. Планирали сте втори мост. Къде ще бъде изграден този втори мост? Точно така. Втория мост, между другото, не знам колко от варненци знаят, но е заложен в общия устройствен план преди повече от 10 години. 3 места има, където той е заложен. За нас това е най-подходящото място е близо до село Казашко. Първо да кажем, че този мост трябва да бъде не просто алтернатива на досегашния, той трябва да бъде част от коридор номер 8, именно коридорът Север-Юг. Той трябва да бъде част от една бъдеща автомагистрала Черно море, която да свързва мегаполиса Истанбул, Бургас, Варна и Констанца. По този начин ще влизат огромни приходи не само в града, а и в цялата област от потенциалните товари. А защо именно до село Казашко? Защото по този начин този мост ще бъде близо и до летището на града, което означава две неща. Първо, туристическият поток няма да минава през центъра на град Варна, а ще бъде отклоняван, независимо от това дали туристите пътуват в посока юг или посока север. И отделно от това и самите товари няма да минават през централната част на града, което в момента се случва и което е огромната причина за задръстванията във Варна, особено през летния сезон. А какво ще се... То за летния сезон е, защото Варна никога не е била проектирана да бъде половин милион, а пък по време на летния сезон става още по-голяма, но както и да е. А какво планирате да направите с Аспаруховия мост? Защото като че ли е необходим вече ремонт на съоръжението отново. Смятате ли, че трябва да се направи ремонт без да се затваря движението по него? И ако се наложи затваряне, тогава каква ще бъде алтернативата на хилядите жители на Аспарухово? Първо, много е важно да кажем, че стартирането на проекта за втори мост трябва да стане наистина веднага. Ние сме наясно, че той няма как да се реализира в рамките на една-две, а може би не може да се реализира в рамките на един мандат, но този процес трябва да бъде стартиран веднага. Що се отнася до стария мост, не е направен капиталов ремонт на този мост от самото му строителство до сега. Само козметични ремонти. Той определено има нужда от сериозен ремонт, но специалисти са категорични. Някои от специалистите казват, че моста не може да бъде направен такъв дълбок ремонт, ако той не бъде напълно затворен. Така че наистина трябва да се търси алтернативен маршрут до квартала Аспарухово, преди да се започне да се мисли за капиталния ремонт на Аспарухов мост. Да. Сега, критикувате начина, по който се извършват ремонтите на улиците във Варна. Ако сте кмет на града, какво бихте направили? Разбира се, това всички варненци, не критикувам аз кмета, критикуват го всички варненци. Защо? Защото 4 години нищо не се направи във Варна, а сега предизборно, ударно, последните 6 месеца се разкопаха повече от 90 улици и междублокови пространства. И това не се прави, между другото, само преди тези избори. Това е практика във Варна преди всички местни избори последните 10 години. Какво предлагаме ние? Една ясна визия за града, първо. Второ, ясен план кога, кое и как се ремонтира, за да могат варненци да се ориентират. Защото какво се наблюдава сега на практика? Цели микрорайони от града остават изолирани от останалата част на града, което е недопустимо. Между другото, това се случи продължение на току-що завършилия туристически сезон. Пак казвам, това е недопустимо. Имайки предвид днес какви температури има, а и зад вас е плажа, туристическия сезон като че ли ще се разшири още 1-2 месеца. Това в рамките на шегата, разбира се. Как ще подобрите градския транспорт във Варна, господин Раличков? Първо искам да кажа, че аз ползвам градски транспорт ежедневно и затова познавам дълбоко проблемите на градския транспорт в града. Първо, има райони и цели квартали, които са откъснати от транспортната мрежа. Ще дам пример с онкоболницата в Аспарухово. Тя няма достъп до нея чрез градския транспорт на Варна, което за мен е недопустимо. Знаете колко тежко болни са онкоболните. Обикновено това са възрастни хора, така че
Това трябва да се реши час по-скоро. Отделно трябва да се направи цялостна реорганизация на разписанието на определени линии, тъй като в момента какво се получава? Има спирки, през които минават в рамките на 4-5 минути всичките автобуси, които обслужват тази спирка, а след това 20 или 30 минути не минава нито един автобус. Тоест, виждате, че става въпрос дори просто за една организация, а не за допълнителни средства. Презастрояването на Варна е един съществен проблем за всички големи градове, но за Варна специално в последните 7-8 години е наистина голям бум. Как ще го ограничите? Първо искам да кажа, че в момента Варна е един запушен град. Затова е толкова и необходим втория Аспарухов мост, защото той, пак казвам, той няма да бъде алтернатива на досегашния. Той ще даде едно друго развитие на Варна. Защо? Защото града ни не може да се развива на север, тъй като там граничи с вилните зони и с туристическите курорти. На запад граничи с община Аксаково и с летището, така че единственият начин да се развива града ни е посока юг. Какво се получава с презастрояването? Имаме цели райони, обикновено това са селищните образования около Варна, където липсва всякаква улична регулация. Раздават се разрешителни за строеж, преди да се направи тази регулация, което е изключително погрешно, защото на места този проблем дори вече е необратим. Какво предлагаме ние? Пълна забрана на строителството и издаването на нови разрешителни за строеж до въвеждането на някаква улична регулация в тези райони. Защото, пак казвам, иначе процесът става необратим. Това са райони, в които нямаме детски градини, нямаме училища, нямаме ясли, така че улично осветление, тротуари, липсва наистина всякаква организация. Това трябва да се промени. Една минута до финала на разговора ни. Записали сте като приоритет развитието на индустриална зона във Варна, обаче на терени до Девня. Сега малко по-възрастните варненци, не чак толкова възрастни, дори си спомнят индустриалната зона във Варна и работещите предприятия там. Защо ще пращате бизнеса чак до Девня, при положение, че Варна има подготвени терени? Вижте, за нас не е важно къде точно ще бъде зоната. За нас е важно тя най-накрая да се появи, тъй като, ако си спомняте предните местни избори, Портних обеща да реализира тази зона. Нямаме нищо до този момент, дори нямаме идеен проект. Варна има нужда от своята индустриална зона, защото давам пример Шумен, който изгражда в момента трета такава. А какви инвестиции ще привлечем? Как да ви кажа? Те сами ще дойдат, когато ние изградиме тази индустриална зона. Добре, последен въпрос за синята и зелената зона. Как ще се подобри паркирането? Защото не знам до каква степен тази зона изигра ролята си, особено по време на сезона. Как ще гарантирате на туристите, които искат да посетят града, че ще отидат с автомобилите си да паркират спокойно там? Кратко. Вижте, синята зона съвсем накратко е поредният пример за безхаберието на кметската и общинската администрация. Тотално сбъркана концепция. Първо се изгради зоната, след това започна да се мисли, че няма алтернативни места за паркиране. Трябваше да се изградят първо буферните паркинги в периферията на тази зона и чак след това да се пусне тя в обращение. Така че тук говорим за цялостна сгрешена концепция от страна на община Варна. Добре, и на финала, защо варненци да гласуват за вас и номера на бюлетината? Уважаеми варненци, ние сме чисти хора и искаме да изчистим града си от задкулисието, от корупцията и от това в хората с прякори да дърпат конците. На това нещо трябва да се сложи край. Ние сме чисти хора, за чист град. Гласувайте за коалиция БСП за България с номер 1 в бюлетината. Благодаря ви. Добре, Павел Раличков беше това, кандидат на БСП за град Варна. Ние продължаваме нататък.